Нова подвижна платформа за хора с увреждания зарадва са кооператорите от вход З на улица Генерал Гурко, номер 6 във Враца. Това е проектът, който сме разработили на базата на националната програма на Министерството на труда и социалната политика за достъпна жилищна среда и лична мобилност. Проектът е реализиран за 3 месеца. От месец август започнахме подготовка. Ние сме единствените одобрения за община Враца и област Враца и цяла Северозападна България. Проектът е на стойност 18 000 лева и изцяло е финансиран от Министерството на труда и социалната политика. Платформата е италианско производство. Съоръжението е обща инициатива на целия вход. Основно предназначението е за наша съгражданка, съкооператорка Ани Николова, която има голяма потребност от... Тя е на инвалидна количка и ние решихме тук на общо събрание в нашия ход да се включим от тая програма. Разработихме проекта. Много ни помогнаха експертите от община Враца при подготовката на документите. Младата дама, която вдъхнови идеята за проекта, сподели как платформата ще промени изцяло живота й. До сега ни беше много труден живота. Качваха ме постоянно на ръце с количката. Имахме проблем с стъпалата, но сега това ни улесни много живота. Надявам се да има все повече такива проекти, за да могат да кандидатстват с повече хора, които да могат да излезнат от дома си, както направих аз. Ани бе изключително щастлива от новото съоръжение, което ще бъде в помощ не само за нея, но и за други трудноподвижни хора от входа. За нас вече е достъпна средата, много съм доволна от платформата, самостоятелна съм, което е най-важното нещо.